Здравейте хора, аз съм Просен БГ и днес ще снимаме една дапакт с някакви непознати хора, Shadow 24.3 и DBD. Датбой, иди съм аз, бе. Аз съм Ники 2.0, който си има вече нов канал. И хора, гледайте ме в очите, докато изговарям това. Гледате ли ме в очите? Да. Иди, гледаш ли ме? Да. Ехо, гледаш ли ме? Да. Значи, дали ще има неща или убийства за този сървър? Никога! Тъжен прослайм. Добра идея да го събирам. За мен е това дърво. Ей, да ви се не види. Аз съм с това дърво. Аз съм с това доиди. Okay. И добре, хора се. И в този дапак всеки се разделя на свои страни. Да. А в една къща ли ще? Не. Не, бе, ти добре си в една къща. И после отиваме на спауна. Ето тук сега, тук си го правим спауна красив. Чухте ли? На спауна ще се бием. Да. Хора. Някой иска ли розичка? Не, мерси. Защото аз вече щупик. Аз ще намеря храна, защото няма. Иди. Иди. Къде си, бе? Иди, за тебе съм. Иди. О, виж. Абе, това е Попи. Добре, хора, аз отивам там при някаква си планина да оцелявам. Добре, хора, айде, желая ви успех. Мерси. Моля. Good luck. Тук има много, бе, такива. Ще включа зомбитата на... Аз съм ги включил на хард. Няма да спиме, нали? Няма да спиме. Само когато намери овце. Да, всички, които имат легла, тогава ще спиме. Да. Хапче! Мале. Да, добой иди кихна. Целявам хора. Dark Slime. Не, Dark Slime BG. Ей, гледай го то, къде е, бе, то зад мене. Иди, бе, махай се. Не, бе, пили си взимам за храна. Браво. О, овца. Къде? Аре, бе, за мене. Ще видя. Аз ти намерих си село. Да, бе. Да. Не, без села. Без села оцеляме. Да не мислиш, че това да пак те да оцеляш с село. Сигурно. Той дори не се на мен. Гледай го това момче! Аре, бе, тя за мене. Не, аз друго си видях. Браво, аз имам вече 2 вълна. Така ли? Да. А сега ще имам едно. О, вече имам 3. Нали, хора, имам 3, ето. Ники, иди, идва при тебе. Не идвам. Тук отивам. От друга. Добре. Че аз тук да убия една овца си набелязах. 3 вълна! Да знаете, че съм зомбитата съм ги включил на хард. Ако някой иска да се бие с зомбита... Аре, бе, никой да не гледа от себе си. Никой да не гледа от другите. Хора, страх ме да съм самичък. Аре, хора, на следващите епизоди, то така се прави. Вие не трябва да се чувате. Само аз да се чувам. Някой път. Ако някой влезе в сървъра. Хора, не ви виждам. Чувам някой си реди къща. Аз тук съм самотен. И си намерих мина. Ох, какво блато е това за Бога? Да, много е голямо това блато. Кол! Бо! Иди разума. Не се вика. Овца, 2 овцета. За мен са. Лелей, 2 овцета. Иди, има 2 овцета. Да, хора. Иди неговите овцета.
Аз тук обирам кол. Хора, не се абонирайте за на тия. Аре, Само за де. Прослайм се абонирайте. И за Ники 2.0. Хора, аз намерих, че... Няма канал още. Хора, аз намерих 4 овце, ако някой иска да... Не, данте си я за мен, аз намерих една друга. Добре, бе, не всеки си вълна отделно, няма да си даваме нищо. Хора, аз не ви виждам. Не трябва да се виждаме. Добре. Знаете, че съм допуснал на хард. Прослайм. О, къде си? Какво ми говориш? Баси. Тихо бе! О, кафява вълна. Тихо бе, човек, има малки деца, които ни гледат сега. Кой? Непременно. Абе, хора, с кафява вълна става ли легло? Да. Да, с всичко става. Аз тук намерих някакво си. Олк саплинг. Хора, аз отивам да търся джунгла и това е просто. Отивам да търся джунгла и това е. Да, джунгла. Джунглата. Джунгла. Джунгъл бул. Жунгла. Лелей, Ники, неговите джунгли. Айде, дайте да джунглирам нещо. Жонглирам нещо. Да джунглирам. Арио, бегоме. Аз нямам храна. Аз пък имам. Трябва да имам. Аз съм на 3 бутчета. Честно. Аз съм на 2. Честно ли? Честно. Вече едно. Едно бутче му се... Не бе, едно бутче му се е махнало. О, аз тук намерих нормал... Не бе, човек, аз ще си живея в блато при вещиците и така да ми дават. Там има и слаймовете при блатото. Абе, хора. Знам, аз съм в блато. Вещиците са много гадни. Как ще живеете при тях? Ами аз съм в... Просто ти си около нас и пак си вещица, ама нещо казали ли сме ти? Да. Вещица тогава. Аз си намерих островче. Дай да го видиме тогава, бе. Не, честно, намерих си. Добре, може да се научи. О, Аз вече... Тук ще събирам цветенца за вас хора. Като се видим някъде по случайност, да ви дам цвете. За мир. Кратък. Не бе, хора, сега имаме кратък мир. Кратък мир. Да, готово. Временен. Ай на здраве, ай на здраве. Павел Колев ли слуша? Еми, всеки я слуша, бе. Слушай тази песен, бе, братче. Аз тук чупа нещо. Какво чупиш? Прослаймчето? Не трябва да кажем. Трева. Сега няма да ви казвам какво ще чупа. Сант! Само едно. Ами какво ми трябваше? Аха. Някой, ако иска син цвят, е при мене. Абонирайте се за моя канал. И за моя е на Ники 2. Ники 2.0 още не си направил канала. Аз човек тук се живея на някакво самотно Това остров. сериозно ми знаете ли много тъпо ми стана. Защо? Все едно ми се читна такова. Брадва. Все едно ми се читнаха брадвички от вуйка. На здраве, датбой. Мерси. Как ти се читнаха, братви? Не знам, читна се. Честно. Да? Една брадва 7-2. Което е добре за мен. Нещо ти лаги страшно напоследък. Не, това не е на мур. 2 почета и половина. Вие не си ли печете храната? Не, аз още нямам печка. Аз пък нямам. Аз моята къща ще си я направя от гравел и дърт. Не мога да ми... какво? Нищо не виждам! Човек тук... На храна. Овца! Браво! Овцата е. Шегувам се, бе. Човек, нищо не виждам! Моята любов е една рая и ягли. Датбоиди. Датбоиди се. Yes! Най-накрая имам... Аз съм могъл да си направя торчове. Хора, става нощ. Ники, ти имаш ли легло? Не. Аз ти имам. Браво. Сега ще ми стане моето легло. Вече става. Но по-добре намирайте легла. Да. Ма. Сега без легло ще оцелявам. Бро, аз съм ги включил на хард. И каквото, бе, мене не ме плажат. Какво? Мене много ме плашат.
Нали сме Аз мъже, тук- бе, хора? Аз... Ще ги убиваме. Абе, аз верно, че съм про, аз тук да си осветя да не ми се спаунват. Не си ли го направил вече? Ми да. Аре, бе, краво. О, човек, тук расте. О, лиани растат във въздуха, човек. О, аз мога си направя стрела. Я. Стрели. Сериозно? Да, бе, аз вече си направих 4. Човек. Плашещо е. Скелет! What the fuck? При мен няма... Стига, човек, стига. Гледат ни малки деца. Стига са. Какво толкова, бе? Гледат ни малки деца. Това до мен е псувката за световно. Не всички геймери псуват. Без мене. Да, бе, да. Не го слушайте. Аз тук имам карта, хора, и мога да ви видя. Виждам ви. Аз лягам, това е. Аз лягам. Няма как да заспиш, аз нямам легло. Иди, лягай и ти. Нямам легло. Да, бе, направете си, бе. Кафявата вълна, за какво ти е? Кафявата вълна, ама дърво. Паяци! Паяци! Мага. What the fuck казах. Аз ги изключих. Плаче ми се вече от това. Чек, аз ги изключих зомбитата спокойно. Що, бе? Защото при мен ще има 5 крипър и един скелет. При мен също няма нещо. На мен на острова ми имаше. Защото съм на моренце и затова. Добре, хора, айде да кажем чао на хората, че вече става 11 минути. Готови ли сте? Добре, хора, това беше от нас. Аз бях Пръсен БГ. Абонирайте се за Датбойди, Ники 2.0 и това беше от нас. Жао! Чао!